Горите са едно от най-големите богатства на нашата страна. Благодарение на географското ни местоположение, което е на границата между умерения и средиземноморския климат, както и на разликите в надморската височина, българската гора се отличава с изключително разнообразие от дървесни и храстови видове. По долината на река Струма се срещат видове, характерни за топлия и мек климат на Средиземноморието. Един от тях е дървовидната хвойна, наричана от местните хора Тиса, която формира красиви смесени гори по склоновете на Кресненското дефиле. Пътувайки из югоизточните части на България, можем да попаднем в света на лианите и лунгозните гори, след които ще се почувстваме като джунглите на Амазония. От черноморските брегове започват склоновете на планината Странджа, покрити с многообразие от широколисни дървета, между които най-разпространени са дъбовете. Различните дървесни видове в гората имат предпочитания към мястото, на което растат. Осенчестите и влажни склонове на българските планини, например, най-често се среща бука. Широколесните гори се разпростират до около 1800 метра, като с увеличаване на надморската височина постепенно навлизаме в царството на иглолистните дървета. В съвременното общество гората се възприема преди всичко като източник на дървесина или място за отдих. Далеч по-важно е обаче значението на гората като фактор, формиращ благоприятна жизнена среда за хиляди организми, включително и хората. За дивите обитатели на нашата земя, гората е преди всичко дом. Именно това е и значението на думи като местообитание или хабитат. Гората е дом, от чието състояние силно зависи многообразието на животински и растителни видове по нашите земи, както и качеството на средата, в която живеем. Гората е пряко свързана с живота на хората. Дърветата играят изключително важна роля за акумулирането и филтрирането на водата в подпочвените слоеве, като осигуряват чиста питейна вода. Това е незаменим природен ресурс, който в бъдеще, навярно, ще се окаже по-ценен от нефта или природния газ. Гората представлява уникална фабрика за производство на кислород и пречистване на въздуха. Дърветата преработват голяма част от въглеродните емисии и същевременно отделят вещества, които отстраняват бактерии и замърсители от атмосферата. Така горите влияят благоприятно и върху човешкото здраве. Известно е, че горите са основен поглътител и резервоар на въглероден диоксид. Въглеродният диоксид е един от основните газове, които предизвикват парниковия ефект на Земята. И тъй като горите в България са около 33-34%, т.е. над една трета от територията, те играят съществена роля в този процес. Когато хан Аспарух е пресичал Дунава, по-голямата част от територията на България е била покрита с гори. През вековете човешката дейност е причинила значително обезлесяване на нашата земя. Освобождаването на площи за земеделски култури или паша е изместило дърветата от хубавите и плодородни почви в долините.
Използването на горите като източник на строителен и горивен материал предопределя в края на 19 век голяма част от територията на България да изглежда кола и пуста като склоновете на днешната Чепан планина. В зората на 20 век се правят първите целенасочени залесявания в България с цел спиране на ерозията и укротяване на пороите. През втората половина на миналия век големи обезлесени площи се залесяват с черен и бял бор. Тези иглорисни видове са по-бързо растящи в сравнение с широколисните дървета и в по-кратък срок осигуряват растителна покривка и дървен материал за стопански цели. Така, вследствие на човешката дейност, големи територии, които в миналото са били естествено заети от широколисна гора, се покриват с изкуствени насъждения от иглолисни дървета. Минават години и хората забелязват, че иглолисните видове, засадени в нетипични за тях райони, променят условията на средата, почвената влажност и плодородие. Същевременно, иглолисните монокултури, създадени извън естествения им ареал, са по-уязвими от болести, нападения от вредители и горски пожари. Огънят е един от най-сериозните проблеми в нашите гори. През последните 10 години в страната ни са опожарени огромни горски площи, като осреднените щети надхвърлят милиони левове годишно. Над 80% от тези пожари са причинени от човешка небрежност, както и от умишлени палежи. Природните бедствия и промените в състава на гората водят до изменения на растенията и животните, които живеят в нея. Най-силно това се отразява на редките и защитени видове, за които всяка промяна в условията на живот води до намаляване или изчезване от съответния район. Използването на дървен материал и продукти от дърво са неделима част от човешкото ежедневие. С развитието на съвременното общество, нуждите от дървесина и съответно натискът върху горите непрекъснато се увеличават. Регламентираният дърводобив, промяната в предназначението на горски площи за реализиране на инвестиционни проекти, както и незаконните сечи, оказват все по-значимо влияние върху състоянието на българските гори. Горите на България са част от европейското и световно природно богатство. Запазените уникални естествени гори, както и голямото биологично разнообразие в тях, предопределят над половината от териториите, покрити с гори страната ни, да попаднат в европейската екологична мрежа Натура 2000. Това е направено с цел природното богатство на България да бъде запазено и със следващите поколения. Горите в защитените от Натура 2000 зони, както и останалите горски масиви, страдат от природни бедствия или човешка небрежност. Това налага в районите с природозащитен статус да се реализират инициативи и проекти, насочени към опазване и възстановяване на биологичното разнообразие. Един от тези проекти е съвместна инициатива на Горска семеконтролна станция София, Сдружение Инициативна група Витоша и Изпълнителна агенция по горите, реализирана с финансовата подкрепа на програма LIFE на Европейската комисия. Целта на проекта е да допринесе за съхраняването на генетичния фонд и възстановяване на приоритетни горски хабитати в Натура 2000 зони.
Ние създадохме Сдружение инициативна група Витоша преди 7 години, точно с цел да подпомагаме възстановяването на унищожени гори от природни бедствия или други фактори. В процеса на работа изпълнихме няколко такива проекта и се сблъскахме с трудността, че ако искаме да възстановим гората в естествения вид, особено гора, която е ценна и е съвкупност от повече от един вид, както са повечето гори в България, много е трудно да намерим възобновителен материал, семена или фитянки, тъй като в България, ако има грубо 200 вида дървесни и храстови, които се срещат в нашите гори, реално за целите на възобновяване на горите се произвеждат не повече от 10 вида, като така превес имат и голистните. И за да решим този проблем, който е сериозен, почнахме да мислим в тая насока, свързахме се с семеконтролна станция и решихме заедно да направим такъв проект, който да покрива целият цикъл от избора на източници за определени видове до събиране на семена, тяхното съхраняване, производство на фиданки и самото залесяване там, където има нужда, като се концентрирахме върху така наречените местообитания с европейска значимост. Това са няколко типа гори, които включват редица видове храстови, дървесни, с цел именно да възстановим гората в естествения вид, в който тя е важна за опазване на биологичното разнообразие. Една от дейностите на проекта е изграждането на генната банка, за което беше необходимо да се реконструира и ремонтира сграда в горски разсадник Лукорско, която беше изоставено хале на времето, строено през 80-те години. Също така в разсадника беше изградена и оранжерия за отглеждане на растения, предназначени за създаване на семепроизводствената градина, също така и за залесяване при възобновяване на увредените хабитати. Единично дърво може да ни дава на нас информация, ние да следим. Ето сега имаме амбицията да събереме от този бряс, който спечели награда. Ловки бряс от Свищов. Да. Там е от защитена зона Кресна Илинден за чинар. Генната банка, която изграждаме по проекта, е първата в страната. До момента нямахме такава. На фона на богатото видово разнообразие в страната, България беше длъжна да изгради такова съоръжение. Понятието генна банка включва съоръжението, в което се съхраняват семената, насъжденията, от които се добиват тези семена, те са под специален режим на стопанисване. Освен това, в генната банка се включват също така и създадени градини. Може би малко хора знаят, че по примера на овощните градини се създават семепроизводствени градини от горско-дървесни видове, което ни улеснява при събирането на семена за извършване на масовите горско-стопански мероприятия. До момента повечето градини, които са изградени, са от иголисни видове, тъй като в миналото, знаете, залесяваните са били предимно с иголисни видове. И една от задачите на този проект беше да изградиме градина от широколисни видове. В случая сме процес на изграждане на семепроизводствена градина от дребнолисна липа. Сееме семена от дребнолистна липа. Тези семена са набрани от елитни дървета от семенни бази,
съхранени са в пясък, като пясъкът е увлажнен, за да се запази кълняемостта им. Завиваме готовия посев със специално платно. Това платно пропуска и въздух, и вода, дъждовете, поливките и съответно да създадем максимално добри условия за посева. Влага, температура подходяща за зимните условия, за да може той да никне най-добре. Проучването и картирането на увредени от природни бедствия горски хабитати от Натура 2000 на територията на Държавно горско стопанство София е една от важните дейности по проекта. След анализ на събраната информация, вниманието е насочено към защитените зони Драгоман и Плана. Защитена зона Драгоман е създадена с цел опазването на смесени гори от космат дъб, които са обявени като редки и приоритетни за опазване местообитания на европейско ниво. В миналото, тук върху обезлесени площи са били извършени залесявания с черен и бял бор, които не са типични за защитената зона. Впоследствие, част от тези гори са унищожени от горски пожари. Днес, една от основните цели на проекта е възстановяването на естествената растителност с смесени гори от космат дъб, които имат важно значение за опазване на биологичното разнообразие. Хабитатът от космати дъб, който е тук приоритетен за нашия проект, е един от най-увредените следствие на човешката дейност. Добив на дърва, след това затруднено възобновяване заради паша, и обикновено той е в ниската лесорастителна зона, където е близко до населените места, често пъти страда от пожари. Именно поради това се налага неговото възобновяване. Изборът на източници за добив на горския репродуктивен материал е сред основните дейности на проекта. Това са местата и дърветата, от които се събират семена, които след съответния анализ могат да се съхраняват дългосрочно в хранилището на генната банка. По този начин се гарантира опазването на ценния генетичен фонд на дървесните и храстови видове, а при необходимост репродуктивните материали могат да се използват за възстановяване на увредени горски площи. Дървото е вековно и това предразполага, че жилата, която събираме, е най-добрия, с най-добри генетични белези и съответно ще получим едно много добро негово поколение. Качеството на тези семена е много добро. Това, което виждаме в момента е, че почти всички са покълнали, жизненоспособността им е много висока. И това директно ще бъде засято в разсадника. Изборът на източници за събиране на семена в рамките на проекта е съобразено както с мрежата Натура 2000, така и с местоположението на бъдещите залесявания. Използването на семена с местен произход гарантира запазване на генетичния фонд и по-високи шансове за адаптация на засадените фиданки към условията на местността. Преди да се доставят в разсадника, събраните семена преминават през изследване в горската семеконтролна станция. Тук се извършва анализ на техните качества, от които зависят количеството и жизнеспособността на бъдещите фиданки. Пробата е сравнително добра. Цера по принцип е доста наяден от насекоми. Тук горе-долу е добра полученето. От 100 броя семена установихме, че по-големи процент са повредени от насекоми. Една част е от гъбно заболяване и има едно повредено от гризач.
основния анализ за изследване кълнимостта на жълъда го поставяме във влажен пясък и го поставяме в кълнителен шкаф за 20 дни да покълне. Ето, изминали са 7 дена, 80% от семената вече са поникнали, което е гаранция, че ще бъдат добри фиданките на терена. В момента вадим едногодишните фиданки от жълъдите, които ние сме събрали миналата есен и сме ги насяли в лехата. Сега в момента те са едногодишни, изваждаме ги. Гледаме да не прерязваме корена, за да може да има по-голямо прихващане, колкото е по-добър корена. Събирането на семена, тяхното съхраняване и производство на фиданки в рамките на проекта обхващат широк комплекс от дървесни и храстови видове. Това позволява увредените горски местообитания от мрежата Натура 2000 да бъдат възстановени във вид максимално близък до естествения. Тук за пръв път прилагаме залесяване с контейнерни фиданки на широколистни. Произведе сме фиданки от космат дъб. Жълъдите са събрани тук от района, след което сме ги засели в разсадника и сме произвели фиданки от тези жълъди с местен генетичен произход, което е много важно, защото им дава по-добър шанс да оцелеят, тъй като се смята, че местните фиданки с местен произход са адаптирани към условията на терена, към микроклимата. В такива терени, където няма достатъчно пръст и е много каменисто, наличието на пръст около коренчетата позволява на фиданката по-лесно да се адаптира към средата и да се прихване, т.е. да оцелее, тъй като осигурява хранителните вещества необходими през първата 1-2 години, които са ключови за оцеляването на засядното тръвче. Също така по този начин не се нараняват корените на фиданката, тъй като най-финните власинки са на практика тези, които усвояват водата и хранителните вещества от почвата. И е много важно те да не бъдат наранени преди засаждането. Ето защо, когато вземем фиданка с пръст около корените, с закрита коренна система, това увеличава шансовете да се прихване. Чакай сега малко изкръпка. Айде ти я обиждаш. Залесяването е скъпа, трудоемка и продължителна дейност. Засаждането на дървета се налага, когато гората не може да се възобнови по естествен път или това може да отнеме стотици години. Такъв е и района на защитена зона Драгоман. Тук някогашната широколистна гора е била напълно унищожена от човешката дейност, а каменистата почва е проблем за прихващането на младите фиданки. При подобни условия, първата фаза на залесяването, която е почва подготовката, се оказва нелека задача. Ето сега този крил свърдел се щупи, защото запали в него камък и не може да върти и се щупи. А това е нещо струва около 300 лева. Нали така, шеф? Около 300 лева. Може да го вземем да го вземем. А направи се, че да го вземем. Ето тук още 2 см може да го вземем. Е така като е корена, като е повреден. Нека да го зарпаме се. Върляш го се. Като се издърпа нагоре и така. Да. И се придърпаме. Защото тя беше до тук сложена. Стърчи ли е това? Че фиданката изсъхва. Кореновата шийка е тук, до което е била заровена в разсадника. Трябва да я зарита. А иначе има коренчета отстрани. Ето тук може да плеса, то няма страшно. Коренчета отстраничните, те са важни. Виж. Може и да по-горе, но не и по-надолу. Като кално сега, той ще излиза. Колкото го затискаш. Малко труден е обекта.
но ще се справиме. Много камък. Много камък, другите обекти са малко по-добри, а тук е много камък. Суровите климатични и почвени условия по склоновете на планината затрудняват оцеляването на младите фиданки. Това налага да се прави оценка на прихващането, като при необходимост ежегодно се извършва попълване или подмяна на изсъхналите дръвчета. Когато условията са подходящи, има достатъчно валежи, почвата е хубава, фиданките показват много добър растеж. Ето тази фиданка, например, е засадена преди няколко месеца, но вече виждате, че е повече от 30 см. Залесителните дейности по проекта се извършват през пролетта и есента на три последователни години. Понякога внезапни застудявания и късни снеговалежи затрудняват работата, но засаждането в ранна пролет увеличава шансовете за прихващане на младите фиданки. Въпреки трудните теренни и климатични условия, в рамките на проекта са засадени близо 400 декара нови гори. Част от работата на терен се включват и десетки доброволци. Къде искаш да го връзнеш? Ото и тук. А добре ще го зарочи? Еми, тук. На началото? Да, до първото. Аз не знаех за тая организация, докато сестра ми не ме въведе в нещата. И реших, че идеята съвсем не е лоша, така да подпомогнем една кауза за залесяването. А тя учи екология? Все пак да. И така, времето не отказа, за да дойдеме и да помогнем. С добри намерения. Нищо повече. Искаме природа! Искаме бетон! Искаме природа! Не искаме бетон! Съхранението на природата е кауза, която може да обедини българското общество. Природозащитната култура обаче е важно да се формира още на училищната скамейка. Поради тази причина, проектът включва поредица от обучения и семинари с ученици и горски служители. Това са листата на зимния дъб, а това е куполата на цера. По какво се различава зимния дъб от цера? Видяхте разликата в куполите. На цера са рошеви, виждате ги какви са като сусекли. Не, няма грешка. Единствените са те такива в България. Но всички дъбове, само те имат такава купола. Аз взем мечката, е там. Сърна. Не е необходимо само да се чете в кабинет или нещо. Трябва да има наистина занимание на открито, както се казва. На открито в досък, наистина да влязат в контакт, пряк контакт с природата, за да могат да усетят, да я почувстват, да видят говорейки и за да осъзнаят всъщност всичко това, което тя ни дава. И необходимостта от опазването на тази природа. Това е идеята. Работата по проекта за възстановяване на горски хабитати и съхранение на генетичния фонд в защитени зони от мрежата Натура 2000 продължава 4 години. През този период са установени 228 базови източници за добив на репродуктивни материали, разположени 43 защитени зони от цялата страна. Събрани са повече от 2400 кг семена, основната част от които е използвана за производство на фиданки в държавен горски разсадник Лукорско. Произведени са над 215 000 фиданки, които са залесени в защитените зони Драгоман и Плана. Създадена е генна банка за горски репродуктивни материали, която ще гарантира съхраняването на ценния генетичен фонд на българските гори. Издадено е ръководство за управление на приоритетни горски местообитания от Националната екологична мрежа Натура 2000. Работата по проекта е само една малка стъпка от усилията за опазване на българската природа,
която успешно може да се приложи и в много други райони на България. Истинските резултати от съвместния труд на лесовъди, работници и доброволци ще бъдат видими едва след десетилетия, но все пак не бива да забравяме, че дори огромното и устояващо на бурите вековно дърво е започнало своя път като млада и крехка фиданка.